Здравейте на всички, това е World of Tanks SU-100 е за днес. Може би и ИС-ата, ако се върне скоро. На SU-тата целете ги на всичките руски танкове основа, но целете ги е тук в купола. И е тук на Т-34 също. Да ви покажа. Кабе, да, то няма. Кабето, внимайте, той е с добра челна броня. Като цяло всъщност добра бронята, така че целете в тази, или е тази задната част, ако имате възможност. Поне, здраве! На сутата само внимайте един с руските сута, внимайте, защото само погледнете с какво уръдие е 6 лево 152 мм. 8 с 203 мм. Представете си това. Взима по 1000 и 1230 демидж. Едно ето такова. И като това. И това ме е взимало мене с ИС-та от първи път. На Максков. Тя е 1230, ако не лъжа паметта. И да, ето. Точки живота. Сега ще направя с SU-100. И 245 тежки танка. 310 сута противотанкови су. SU-100 се води противотанкови су. Артилериите се водят сута. И това са великите нови битки. Нация срещу нация. В момента сме руска срещу тази... Да погледна. Обикновено не му обръщам внимание на коя нация съм. Танковете. Аз играя само с руски, така че на не ми дреме за другите. Обикновено, когато сте с сутата, играйте в защитна позиция, търсете си така позиция, която да сте скрит и нали, да не си търсете челен сблъсък. Това не ще го бият бързо. И не си търсете челен сблъсък, защото челен сблъсък сутата се зарежда бавно. Баш, че се виждам. То е доста бързо. Наши го убиха. Не, половин час докато съм да съм. Ще ги цепат. Когато са застанали там. Но винаги знайте, че почти винаги ще има някой, който да се крие или в тази къщичка, дупката, или в она за дупката. Вижте, 3 произволни изстрела да стреляте така двете дупки. Тук виж сте убили някой. Така просто уж стрелят. Но тук като този готови изстрел. Мръднете, бе! Когато играете с сутата, трябва да се въоръжите с много търпение. Някога на мен не ми се получава това търпение. В момента мога да седа така и да чекам 3 часа.
Кой някой идиоти ги спомня. Ги свет. Да, казвам. Какво вика 6 лазва? Ние сме 3. Тук 4. Секлерия 5 човека. Не отгоре като ги смашат. Точно да идват. Само виждам. Да, ще изместим. Защото не чавайте му. Да, знам, че я шавам. Сега, ако не изида един шамар. Това не способно. Добре. Какво беше това? Когато цъкнете R, по принцип трябва да се тръгне машината назад. Не, по-точно, когато цъкнете RR, машината трябва да тръгне напред. FF, два пъти FF, тръгне назад, без да пипне нищо. Ето го и RR. Това ви е един вид като автопилот. Можете всякак да го спрете. Ето, например. Бутваш напред и е спряно. Бутваш S и е спряно. Оп, той е мъртвец. Айде да покажи се само, ще виж. Да, няма го цел. Без. Когато тъкнете с десен бутон върху него, ви го следи. Левото на него. И то отиде толкова близо. Това Каве ще умре. Идиот. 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 Естествено. И сега той така главоломно безразсъдно штурмува, че нямаше на къде. Сега ако ме умре, пана. Или аз, или другото су. От време, да. Другото су си взеха по позиция. И това беше като мен. Задето шаваме. Там бързо се изместя. Десет на 8. Това може да го убит. Аз пък ще направя убежище. Може да се каже така. Просто ще се скоря за мъртвите ми паради. С отборници. Това не е много хубав ход, защото, например, играят... Сега нямам. Играят в взвод. Сега, например, както бутнах той. И продължа, нали го бутам, без не могат да каже на своя съотборник, кой ще е жив или приятел. Да вземе да стреля по тази позиция и тук виж. И това е и друг вариант, може да го използвате и вие. Когато играете в взвод, стреляте по... Сега той ще се върне към мен.
Сам, това ще бъде малко безразсъдно. Ще изпитам бронята на Сото. Да, така си мислех. Са някакви неопорни цели. Продължават да ме целят. Оп, топа до мен. Пати. Сега поне им ги светнах. И сега Онвасо няма да стреля. Разбира се. Това е 20, 150. Какво века же? Това те вижда. Хихи, колко хитро. И само големи огромен копъл на КНС. Каветата не са с кой знае колко голям купол, но ей това уради 102 мм. Зарежда по 15 минути, бие по 400 на изстрел. Така си с всички руски 100. Руските обикновено получават 102 мм още при 5 левел. И кавето има 102 мм и СУС 85. Сега видим дали артилерията ще стреля. Обикновено те 150 не са чак толкова добра броня, колкото те са по-добре всъщност броня от ще ми е интересно толкова ще направим. Тук виж ни е бил, защото ние сме с артилерия ИСУ, което защото надали ще прави нещо. Както в момента, всъщност защото ми трябва един изстрел. Ще тръгна безотговорно да му се налея. Значи аз не направих също. Стреля в земята и това е пагубно за Суто. Познах ли? И Суто е мъртво. Само артилерията трябва да стреля. Оп! Така и Суто ни реши играта. Така. Двама с поднал, единия съм целен. Стреля по мен. Съм го бил направо. Стана ли с това на това получава модел? Това модел за пръв път го виждам. Хе-хе, това е яко. Това са от моите медали. Аз само знам за тях, но съм ги гледал. Тук не е да ме активира. Така. И са старите. Това е нов. Да бе, как пък не. Това също е ново. Това е ново. Че си нямам и представа кога съм го получавал. Ето. Ей, това е ново. И това е ново. Да, трябваше да се обвърза. То на мен всичките са ми...
Да. Много 20. Как пак не? Това отчетох. Да, 300 метра. Как можеш да го изчислиш? Ето също можеш на тая миналата питка. Със сигурно 300 метра. Да, и пак руски срещу... Руските срещу тайгъра беше... Моят сет сега да ми излъжа. Аз по принцип не обръщам много внимание на това кой какъв вид е, игра само с руски. Така че да не мислите, че много ми по тайгъра какъв вид. Просто знам къде да го целя, Ей, това ме интересува. Ако бих погледал как ще се разпределят нещата. В такива случаи, ако ще гледате как ще се разпределят нещата, ходете в по-слабата част, в случая онази. Защото да дадат поне малко време на тези, които са много. Да могат да... Вие като давате тук защитавате този хълм, в нашия случай, в моя случай да. Те нашите ще имат време да заобиколят така. Вие като ги забавяте тук, ще могат да ги пресират. Не ги изчакате и... Тия вашите от горе. Вие отдолу. Видите какво мазъл ще се получи. Да, погледнете 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 така на 1, 2, 3, 4, 6. 6 на 7. Сега това го виждам. Тайгърите не са толкова добри танкове. Пълнаха ме, това не харесвам. Аз спомнах с тайгъра. Вече не виждам тайгъра, убиха и са 3. Сериозно? Пак ме виждат. Ха-ха. Имаш един лек танк долу. На него. Зарежу. Аре бе. О, да, я го забих в ИСа 3. Много 20. Сега той ще застане пред мен, как не. И дойде ИСа. Супер! Сега видим какво ще направим. Споднахме. Хубаво. Това горе е от квалификацията на... малко чуга надолу. Само се почи. Ще чекам. Оцели. Море вече тръгва. Сега ще ме оцелят. Сериозно, не? След пак.
Видите да правим тук, там, ще попазя тук. Така трябва ми бърз достъп за бягство. Всъщност всички тръгнаха. Айде мир след тях. Ето за този тип пресен говорех. Вижте тук нашите налит нагоре, а не се наливаме надолу. И оцелих земята. Чухте ли го това Ready to Fire? Цъкнете десен бутон върху противник. Пъти назад. Да, не изгорих. Гол! Мога да чакам. Какво? Него как пази? Как се минал между нас? Хитрец? Поделец малък. Тъсвам с това единственото, което може да направи. Тръгнаха нататък Иса, който тя е мега бавна. Разбива, колко разбива 33 км в час. Говоря, че моите са с най-добрите модули. Така че... не убих. Така. И това беше за това видео. Хихи. 4 тайгъра съм ми направил нещо, един не съм го. Съм оцелил горите. И това беше за днес.